Здравейте! Отдавна не съм правил изобщо видеа в YouTube, това е новия канал. Много хора искаха да знаят всъщност какво имам на библиотеката, кои книги и кои съм чел. Но не мога да ви покажа кои съм чел, тъй като е хаотично тук. Но ще ви покажа кои книги са на двете библиотеки. Да, ако искате да подкрепите този нов канал, може да пазарувате намалени книги от Озон с моя афилиет линк долу в описанието. Нека да ви покажа книгите. Като това ще е последното нещо, което ще видите на екрана ви, което е в момента малко изморено, но въпреки това, нека да ви покажа книгите. Ще започна с тази библиотека, която е най-новата ми и всъщност книгите, които са тук, са по-новите. Тук имаме Метаморфозата, Чарлз Дикенс Коледна песен, Малкият принц. Като цяло обичам и доста илюстрации да има на книгите. Също така имаме на Ерих Мария Ремарк, на Шопенхауер, Светът като воля представа том 2, чакам и том 1. Джон Милтън, Възвърнатият рай. Тук имаме на Емили Бронте, на Силвия Плати, на Вирджиния Вулф, Майнкрафт. Така, тук имаме доста хаотична селекция, така бих казал. Много мразя и така да са книгите. Така, готово. Сега е перфектно. Имаме на Достоевски също. Тук е хаотично, казвам ви, не съм подреждал доста дълго време, колко от 2 седмици насам. Тези две книги нямам търпение да ги прочита. Ето тези две тук, Фауст и Хамлет, са едни от най-хубавите книги също, които съм чел. Тук е специално за Достоевски. Като започнем тук, съм събрал малка селекция. Също така тук имаме отново на Шопенхауер Парерга и Паралипомена. На Фокнер също така имаме Dead Poets Society. Гледам и да чета повече книги на английски. Едгар Алан По. Тук е наистина нещо страшно. Така, имаме на Чарлз Буковски, имаме на Роберто Боланьо, разбира се Библия, братя Карамазови, новите издания от Prestige Books, на Данте Алигиери Ад, и тук имаме Хенри Милър, Сексус, Плексус, Нексус, Ана Каренина, Властелинът на пръстените, Опенхаймер. Тук също имаме 4 книги всъщност, извинете. Да, тук имаме на Фама Плюс и на Фама 1. Ще показвам бавно, за да може да ги виждате. Имаме на Камил, на Хъксли, на Буковски също. Мисля, че имам почти всичките негови книги. На Достоевски пак. Тези са с твърди корици. Сидхарта Кандид, също така Кучешко сърце и Мадам Бовари. Тук имаме Достоевски отново, Жан-Пол Сартър, Франц Кафка. Тютюн е малко хаотично също. Това видео ми напомня да си оправя библиотеката. Тук имаме Война и мир. Тези книги не знам дали може да ги видите добре. Имаме на Хегел Философия на правото, Владетелят на Макиавели и Джеймс Фрейзър, Златната клонка, част 1. Тук имаме на Изток-Запад, една от големите ми колекции, които нямам търпение също да прочита, половината съм ги прочел. Тук имаме Одисея, която ми стана най-важната книга в живота. Имам Илиада, която също нямам търпение да прочита. 2 книги отново на Достоевски, Идиоти, братя Карамазови. Всичките книги на Стайнбек, Кормак Макарти. Тук имаме интересна селекция също. И тук е малката ми колекция на Маркес. Голямата, която се разраства на Казандзакис. Тук имаме на Мураками, на Борхес. И тук имаме на Бувуар, на Набоков, на Улф, на Макюан. И тук идва екзистенциалната мъка, Фридрих Ниче, който перфектно си паса с Джон Уилямс и с Чарлз Дикенс.
Тук имаме дневник на писателя на Достоевски. Навсякъде е Достоевски, не се очудвайте. Джеймс Джойс